Сега, след като разбрахте какво е изкуственият интелект и къде се среща в ежедневието, нека направим следващата стъпка и разгледаме как той работи по различен начин от традиционната технология. Традиционният софтуер следва фиксирани инструкции. Той се държи по един и същи начин всеки път, защото програмистът вече му е казал точно какво да прави. Помислете за калкулатор или цифров календар. Те не се учат, просто следват правила. Изкуственият интелект, от друга страна, се учи от данни. Вместо да му се казва всяка стъпка, той разпознава модели в примери и се адаптира, когато се появи нещо ново. Ето защо изкуственият интелект може да предлага по-бързи маршрути, да подобрява преводите с течение на времето или да разпознава обекти на снимки. AI може да персонализира услугите по начини, които традиционните инструменти не могат. Приложенията за превод се адаптират към езиците, които използвате. Навигационните инструменти коригират маршрутите въз основа на вашите навици, а асистентите за писане научават вашия стил, за да правят предложения, които подхождат на вашия глас. Този вид персонализация помага на технологията да се усеща по-интуитивно, особено когато се работи с комплексна информация или се учи нещо ново. Все пак, е важно да сте наясно колко данни използват тези инструменти. Нещо, което ще разгледаме по-късно в модула. Друго важно предимство на изкуствения интелект е, че подобрява достъпа до комуникационни и цифрови услуги. Гласовите асистенти помагат, когато писането е затруднено, преводаческите инструменти премахват езиковите бариери, а функциите на смартфоните могат да описват снимки или да четат текст на глас. Тези инструменти са създадени, за да направят технологиите по-достъпни, като предлагат практическа подкрепа в ежедневните задачи, от четене на документи до поддържане на връзка с близки и приятели. Подкрепа при вземането на решения и ежедневна безопасност. AI може да ви помогне и да вземете по-информирани решения. Банковите приложения откриват необичайни дейности и ви предупреждават бързо. Навигационните инструменти предвиждат трафика и ви водят безопасно. Здравните приложения могат да проследяват основни показатели и да ви напомнят за важни рутинни дейности. Тези системи не заместват вашата преценка, но предлагат навременна информация, която може да ви помогне да забележите проблемите по-рано и да действате с по-голяма увереност. Изкуственият интелект може да ви помогне да вземете по-информирани решения. Банковите приложения откриват необичайни дейности и ви предупреждават незабавно. Навигационните инструменти прогнозират трафика и ви водят безопасно. Здравните приложения могат да проследяват основни показатели и да ви напомнят за важни рутинни дейности. Тези системи не заместват вашата преценка, но ви предоставят навременна информация, която може да ви помогне да забележите проблемите по-рано и да действате с по-голяма увереност. AI се използва все по-често в подкрепа на устойчивостта. Тя може да оптимизира енергопотреблението в дома, да намали ненужните пътувания, като предлага ефективни маршрути и да помогне на организациите да управляват ресурсите по-отговорно. В същото време, усъвършенстваните AI системи също изискват енергия. В някои случаи едно единствено сложно запитване може да изразходва толкова електроенергия, колкото една запалена електрическа кружка за няколко минути. Устойчивият подход означава избор на ефективни инструменти, избягване на повтарящи се или ненужни задачи на изкуствения интелект и използване на технологията само когато тя носи реална полза за хората или околната среда. Сега нека разгледаме някои предизвикателства, свързани с изкуствения интелект, за да можем да го използваме безопасно и с увереност. Както вече знаете, системите за изкуствен интелект се учат от данни и често тези данни идват от нас. Всяко търсене, снимка, съобщение или взаимодействие оставя следа, която може да бъде съхранена и анализирана. Това повдига важни въпроси. Кой е собственик на тази информация? Как се използва? Можете ли да я ограничите или изтриете? За да защитите поверителността си, е полезно да преглеждате разрешенията, които приложенията изискват, да избягвате споделянето на ненужни лични данни и да избирате услуги, които ясно обясняват как се обработват вашите данни. Тези прости действия ви помагат да запазите контрол над информацията си, когато използвате AI инструменти. Изкуственият интелект не вижда света. Той вижда само модели в данните, с които е бил обучен.
Ако тези модели съдържат стереотипи или пропуски, системата може да ги повтори или дори да ги усили. Това може да доведе до предложения, които изглеждат несправедливи или нецелесъобразни. Например, един сайт за пазаруване може да продължава да препоръчва продукти, които не отразяват реалните интереси на даден потребител, просто защото системата е била обучена предимно на базата на по-млади купувачи или хора, които пазаруват онлайн много често. Можете да забележите потенциална пристрастност, като сравните предложенията на изкуствения интелект с други източници, проверите дали резултатът изглежда балансиран и поставите под въпрос резултатите, които изглеждат едностранчиви или непоследователни. Критичното мислене е съществена част от отговорното използване на изкуствения интелект. Изкуственият интелект може да създава текстове, изображения, гласове и видеоклипове, които изглеждат реални, дори когато са напълно измислени. Например, една снимка може да изглежда автентична, но да показва събитие, което никога не се е случвало. Това е важно, защото фалшивото или подвеждащото съдържание може да се разпространява бързо и да създава объркване. Един лесен начин да се предпазите е да проверите откъде идва информацията, да видите дали датата и контекстът са логични и да потърсите същата новина или изображение в друг надежден източник. Съдържанието, което предизвиква много силни реакции или ви приканва да действате незабавно, често заслужава допълнително внимание. Ако споделяте нещо създадено с изкуствен интелект, е добре да посочите ясно, че то произхожда от инструмент за изкуствен интелект. А ако не сте сигурни как може да бъде използвано повторно, по-безопасно е да го споделяте само в лични пространства, а не публично. Тези малки навици подкрепят прозрачността и отговорното използване. Етичното използване на ИИ означава да се уверите, че технологията подпомага хората и не причинява ненужни вреди. На практика, това може да бъде толкова просто, колкото да се замислите, преди да препратите съобщение, което ИИ инструмент е обобщил за вас. Ако съобщението звучи тревожно, може да притесни някого или не ви убеждава напълно, струва си да проверите дали оригиналната информация е правилна, преди да я споделите. Това означава също да избирате инструменти, които обясняват ясно откъде идва информацията им и да избягвате системи, които крият източниците си. Да бъдете прозрачни също помага. Ако изпратите текст или изображение, създадено с изкуствен интелект, като кажете «Аз създадох това с инструмент за изкуствен интелект», това предотвратява недоразумения и поддържа комуникацията честна и ясна.